Здравейте, аз съм DuckFace и днешния клип играем Спор. И с чудесна форма, само че нещо звука ме дразни. Така, Audio Settings. Окей, така добре. И сега си отиваме. Искам да харесвам някаква форма. Не. Да, абсурд. Да ми някакво яко. Окей, ще направя един дебелак. Значи в тази игра си правите човече. Поне аз не си сваля Creature Creator. Ако си сваля пълната игра, можете да си правите вашето същество и да играете с него, да биете други същества, да взимате от тях тези работи и си слагате. На мен всичко ми е включено. И всъщност е така и си ходите из игра. И си ходите из играта. Но сега ще направя един глупав дебелак, който ще бъде с така уста. Съвсем не. Махи се. Окей, дебелака ми ще бъде така. Не. Е така. Ако нагоре я стегна, това е максимум нагоре, така. Окей, така ще бъде. На сега нищо не прилича, трябва му очи, нос и уши. Fucking serious, не. Не, няма да има нос, ще бъде без носо чудовище. Тъй че ще ме кефят. Пълен сладур. И трябва да разбира се някакви уши, с които да прилича на магаре. Да, баш като магаре си. И сега трябват някакви дебели анаболни ръце, кои са анаболни. Да, е прекалено. Флекстор. Ще си бъдеш флекстор. Е така. Анаболизиран. С някакви ботани от страни крака. Само че ще разрежа малко ръцете, че след така. Сега не приличаш на абсолютно нищо, брато. С ногти ли ти сложа? Не знам какво е сложа. Да, това ти отива, наистина. Крака. Ей тя. Си по-дебел. Не! Шо един крак са имаш. Пребъргот. Shut the fuck up! Маля, погледнете го в бази, идиота. Така, само трябва нещо наистина екстравагантно, което да го направи много по-епичен. Ето тук ще има сутен. О, да, брат. Е, този сутен ще го прави супер готин. И ще му сложа места на ръцете да бъде по-красив. Така хапме, това какво прави? Чардж. Избива някой. Спит. Без ползата. Окей, сега ще му сложа някакъв цвет, каквото? Годин се получи, гордо. Уау.
Окей, така, много ме кефи. Обаче искам да проверя и някои други цветове, дето може би ще му... Добре, заради малко по-бързо е. Не, това... става до някъде, но просто не ме кефи по този начин. Всеки си има вкусно, не знаете. Окей, и така не става. Не, така е къде. Не ми кимай, не си ги. Не, значи... този... не беше този. Вижте, беше този цвят. Да. Защото вижте, краката са като метални и ръцете и просто се получава някакси доста готино. И само правим тест драйв. Окей. Да сложи някакъв бекграунд. Не черен. В ада. Искам да видя бебетата. Как ти заек? Изразвате на маймуни подял. Подявалите. Окей, заснех го. И да, беше от мен, дано ви хареса от това същество. Опитах се да го направя дебело и с... и доста интересно. Окей, атаката му ти. Къв си сапнат. Добре, само да го запаза, иначе ще бъде тенис за ножа. Окей. И да, благодаря, че гледахте този клип, дано ви харесал и ви било интересно, според мен доста да готино същество се получи. Смятам да си сваля и версията, в която мога да играя с тези, които правя. Само че направя ново същество и почвам да играя самата игра. И да, благодаря, че ме гледахте, аз бях Duckface и вижте го този пич. Да, чао.